Здравейте! Аз съм Марко Лутяри. Честит празник! Днеска е Велик ден, Буона Пасква. Ние винаги по традиция правим казатиело с моята любима велика лутеница. Към нашата рецепта днеска е необходимо брашно, свинска маса, мая, захар, сол, вода. И ще ползваме миксер за нашата рецепта и почваме набавно да бъркаме. След като сме го приготвим по този начин, покриваме с стрече фолио и го поставяме на стайна температура за 2 часа. И сега почваме да организираме по нещо за нашата казатиела. Почваме с тиган, с млеко зехтин. Вземаме малко моркови, тиквичка, патладжан и малко червена чушка. Пускаме една щипка сол и една черен пепер. Пускаме една шепа брашно върху дъска. Нашето тесто го префърляме сега. Ще режем малко парченце. Почваме хубаво да го разточваме. Страни се си приготвя една тава за фурна. Сложим от тук на центъра една малка купчика. Поставяме нашите селенчуци. Ще поставяме малко сирене. За селенчуци ще стане много интересно. И почваме да го завиваме. Приготвяме 3 броя сурови яйца и ги поставяме върху тесто. Разточваме тесто, къде съм нарязал. Извадяме малко ленти и ги поставяме отгоре върху яйцето. Пускам във фурната на 180 градуса около 40-45 минути. Казатиело е готов. Хубаво, прекрасно и довършим с моята любима лутеница велика. Довършим с около свеж бусилик. Наследете се на моята рецепта от мен Марко Лутяри. Бон апетито!